на 14.12.2021 година имам поднесено от бармия за структурен изград на асфалтна база. На минатата седмица не ми го постави глава прашен и не ми отговори. Прашенето беше, що презедохте, чия и дали 40 кривична природа. Нещо, може да граничано си повече, въпроси ще поставим други прашни. Почитувани граждани, почитувани членове на Совет, почитувани вработени в общата администрация, почитувани медиуми, почитуван съветник, член на Совет, Владко Трайков. Водността вашето баране вече е постапено и е поднесено баране за увид да се утре, защо стана възвърба граждан инспектор Александра Делова. Ева барането, ще го изкопирам, ще го видите. Барането я го имам, ево го баране. Това е поднесено до градежен инспектор. Стручно лице за таква работа, който ще трябва да постави, спада на лице, да утвърде защо стана възбор, дали има нещо незаконски, дали е законски, затова ние не сме експерти от тази област. По однос на... Едно баране, ем дека нема градежен дозвол, ти ми го достави, ти си подпишеш. Това постъпваме с градежен инспектор. Приявено на градежен инспектор, който ще трябва да изпадне на лице. Кога е приявено на градежен инспектор? Коя дата е? Ще видим. Се пише. Горе учос. Пишуваме се. 23.2020. Че изпадне. И аз ви кажа в имената това, дека аз барането не го добив писмено от вас. Не го добива, ево го барането, заберено е партийски. Значи на 14.12. И аз се разбирам и кажа дека не знам защо не съм го добил. Защото сте чекало и цял месец. Цял месец пак. И една седмица беше на 27, мислам беше, а на 24-3 е... Вас ми е видно да се постапе. Дава можност човеко да изграда, значи тук някой го щите. Тия ще общите не го отговарят. Одностно вашето баране е постъпено, известен ми граждан инспектор, че изпадне на лице место, ако констатира неправилности, кой е направил неправилности, Шефе! постъпено ви е по вашето баране.